Ембрионът е резултат от оплождането на яйцеклетката. Той представлява потенциален живот и именно това го прави обект на сложни правни и етични дебати. Ако жената почине, замразените ембриони не могат да се използват от мъжа за раждане на дете. Това е последица от факта, че сурогатното майчинство в България е забранено. Опциите са унищожаване или даряване за научни цели. Но ако мъжът почине, жената може да използва ембрионите, за да създаде живот. Това става при строги условия. Първо, ембрионите могат да се трансферират единствено в преживялата жена. Второ, трябва да има писмено съгласие от починалия мъж и процедурата да е осъществена в срок от 1 до 3 години след смъртта му. И трето, задължително е жената да премине психологическа консултация преди да извърши ембрионалния трансфер. Важно е също така да се спомене, че дори жената да роди ембрион след смъртта на мъжа, детето няма да се води негово по закон. То също така няма да е негов наследник. Към днешна дата такива са разпоредбите на законите в България. Ако подобен тип видеа са ви интересни, последвайте профила на KGK Law Firm за още такива.